Здравейте! В днешното видео ще направим кратко ревю на комплекта за промиване на самородно злато на френската марка XP Gold Pan Premium Kit. Първо ще разгледаме големия леген. Неговия външен диаметър е 37 см или иначе казано около 15 инча. Това е леген, който е подходящ за по-грубо промиване. При него имаме доста широко дъно. Също така имаме 4 зони, за разлика от повечето легени в този клас. Първата зона, това е зоната с по-големи пракчета или така наречените рифели. Тук се случва най-грубото промиване. След което имаме втора зона, която е горе-долу наполовина по-малка, с по-малки пракчета за по-финно промиване. Интересното и иновативното при него е именно тази зона, която е третата така по текстура. Това е така наречената snake skin или змийска кожа. Много е добра за улавянето на магнетит при финното промиване на злато. И разбира се, стандартната за всички легени от този клас зона, в която имаме гладка страна, която е вече за изключително финно промиване. Сега в момента виждаме втория леген, така наречения леген тип концентратор. То отново има абсолютно същите зони и на практика е умалено копие на по-големия си батко. В момента виждате двете сита, които идват в комплекта. По-едрото, то е с ромбовидни процепи, които са с широчина от 1 см или 10 мм. То е подходящо както при всеки един друг комплект. Когато имаме предпоставки за по-едри късове, това е ситото, което искаме да ползваме. Второто сито, което има в комплекта, е абсолютно идентично, с разликата, че тук процепите са наполовина, те са от 5 мм. И хубавото е, че когато работиме с по-финно злато, спокойно може да поставим голямото сито отгоре върху малкото и двете сита отгоре върху големия леген. И по този начин, когато започнем да пресяваме материала, имаме класификация на по-едри седименти, които са над 1 см в горното сито, което можем да разтоварим. И също така седименти, които са над 5 мм, но по-малки от 1 см, които също може да отделим. И на практика в легена ще останем само с песъчлив компонент, който е доста лесен както за ръчно промиване, така и за промиване през улей. Освен легените и ситата, в комплекта имаме и аксесуари. Първо ще се спрем на така наречения snuffer bottle, което представлява малко шишенце, в което има сламка и чрез вакуум успяваме да засмучаме златинките при промиване. Втория важен аксесуар в комплекта, това е лупата. При нея имаме две лещи, всяка една от тях е с 3-кратно увеличение. Когато събереме двете лещи, вече имаме 6-кратно увеличение. Изключително полезна е, когато искаме да видим до някаква степен да успеем да определим какъв е транспорта на златинките. Освен лупата, имаме и стъклено шишенце за съхранение. Много е хубаво, но имайте предвид, че не е много практично да го носите с вас по реките. От гледна точка на това, че е от стъкло и е чупливо. В смисъл, възможно е, ако някъде го ударите, всичко да се разпилее или в джоб, или в раницата, така че най-подходящо е да си го държите във вас. Освен шишенцето, имаме също така една пипета и две епроветки, които са от Епендорф. Чрез пипетата, ако решиме да вземем от повече места проби и смуквайки златото, може да го поставим в едната епроветка, която в последствие с някакъв перманентен маркер или шарпи може да отбележим, да знаем от коя точка е даденото злато и съответно в комплекта имате възможност по този начин да вземете проби поне от 3 точки, от гледна точка на това, че имате двата Епендорфа, както и
с нафарботела. Надявам се днешното видео да ви е било от полза. Определено комплекта си заслужава и искам да изкажа специални благодарности на магазин M-Detector, с които любезно го предоставиха. Пожелаваме ви много успех, тежки легени и до нови срещи. Чао!